Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. С мен днес е Никола Кереков, с който ще се разходим и с интересни места. Никола, здравей, Никола! Здрасти, Петко! А, сега, а, Никола, на прага сме на Трета световна война или поне такова е усещането. Ти спиш ли добре, приятел? <сълт> Справям се, да, да кажем. В смисъл, не спи много добре, но не е това причината. Аз даже, да ти кажа честно, почти щях да го пропусна. Случащото се, ама. Хайде. Нищо това, това е такъв а, блаженно невежество се наричаше това. Никола да. Е... А, не, което, което е по-добре, между другото, от други мои приятели, които бяха в тотален потрес, мислят да продават апартаменти, да купаят бункери и да правят всякакви други неща. А важното е да приемем нещата с, с спокойствие и наистина. Никола да спим спокойно. Но а, казвам го това нещо не случайно, тъй като днес ще си поговорим именно за добрия сън. М -м -м. А, ще а, рециклиране на разни странни продукти разбира се, доза космос за всички наши любители и немалко от тях, които а, си даряват част от своите а, изкарани с труд, пот и кръв средства. Директно а, на Илон Маск. А така, не, за, за нас бе, за, а, да може, за да може този подкаст, знам ли, и тази организация знам ли да за какво, съществува. В смисъл, хората имат пари дават. Имат пари дават, да. А, хората, които са избрали рацио за своя кауза, за тях правим всичко това, но и за унези от вас, които просто се наслаждават на всичко, което ние правим. А, иначе, нали. Сайтът е известен. patreon.com наклона черта RACIOBG е начина и мястото, по които са, чрез които може да подпомогнете тази наша кауза. Благодарности естествено и още в началото на подкаста на нашия корпоративен партньор за този подкаст. Нашите добри приятели от Magniflex, чието матрак аз използвам Никола. Magniflex познава добрия сън и помага на милиони хора да го постигнат водени напред от науката. Радвам се, че съм един от милиони Никола. Не, така. А, Никола, която е разработена първо от нас като адаптивен материал, който Силата на земното притегляне и предпазва от екстремните температурни промени в седалките, скафандрите и ръкавиците на астронавтите. В момента е основен материал в производството на матраците и възглавниците. Outlast текстилът в матраците, това е друга разработка на космическата агенция, е с охлаждащо действие благодарение на милиони восъчни микробалончета Никола, mm -hmm. които приемат и задържат топлината от тялото и я отдават обратно през душата, поддържайки температурен баланс. Сложна работа, Никола. Чудо се, твоето легло в момента, дали те помни, Фетко. Надявам се, Никола. Има един много... силует, така, Размазвам петко на средата на леглото. По-скоро, по, по Никола, се надявам, че има къса памет. Ага. Иначе, да. Ако можеше да е говорят. Видяло... Ако можеха да, говоря... да говорят. Един матрак, дали има посттравматичен стрес, Никола? Е, е сериозният въпрос. Добре, Нико, ми, хайде да започнем с първата новина тогава. Нико, ние не случайно сме се спряли на съня. А ако искаш, може да започваш. Ами да, значи днес тъкмо за здравия сън ще си говориме. Излично е да Казваме, че отдавна се знае, че здравия сън е абсолютно задължителен, витален, що витален. се отнася до физическото ни и психическо здраве. Но всъщност учените все по, откриват все повече неочаквани интересни детайли около това колко важен всъщност е съня ни. И то, добрия сън. Значи, когато а, на пръв поглед тялото ни се изключва, докато спим, защото то на пръв поглед изглежда така. Много прилича, нали, много ние. Хората, когато не сравняваме неща с себе си, обичаме да ги сравняваме с нашите устройства. Mm -hmm. И често можем да сравним себе си с едно устройство, което си е свършило вече работата, и ние му натискаме копчето Power, и то спира да работи. Mm -hmm. И си мислим, че горе-долу по този начин работят нещата. Или поне чисто така простенчески е по-лесно да си го представим. Обаче нещата не работят точно по този начин, защото докато. Тялото ни на пръв поглед е изключено и си почива. Много друг физиологични системи всъщност те първа набират скорост, за да си свършат работата. И ако им предоставим съответно достатъчно време и възможност да си свършат тази работа, си вкарваме един своеобразен автогол. Сега, бъбреците, например, ето давам пример с бъбреците, които по време на сън забавят своята функция. Нали, това най-често се случва през нощта. За да... И слава Богу! Да! Слава богу, защото по този начин се произвежда по-малко урина, която се натрупва после в пикочния ни мехур, съответно по-малко ни се пишка и не ни се налага да ставаме нощем, за да си нарушаваме съня. Ето виж, самия сън създава условия за своето самоподдържане. Да. И не само това, ами когато не ходим често до туалет на нощем, губим по-малко вода, съответно ужадняваме по-малко и нямаме нужда да се събуждаме от жажда, за да пием вода. Съответно, с времето всички и двете такива функции се нарушават. Това ще я кажа, Николич, Както малко... знаеме вече, простатата ни алармира, всички спят с шише а, до, на етажерката до, до, до леглото си и така нататък. А, но, друго интересно нещо около бъбърците, виж, около бъбърците, <laughs> всъщност над тях, става дума за надбъбръчните жлези, които, се знаете, отделят много важни хормони, а, които Всъщност, тези хормони, които те отделят по време на съня ни, спомагат за понижаване на кръвното налягане докато спим. Идеята е, че ако това понижаване не се случи и кръвното ни налягане остане толкова високо, колкото е по принцип през деня ни, това може с течение на времето да доведе до сърдечни заболявания и инфаркти. Тъй като докато спиш. Разбира се ти нямаш нужда от толкова високо кръвно налягане, а високото кръвно налягане излишно товари сърдечно-съдовата ни система и съответно създава рискове от такива неща. А, сега, учени от Берген наскоро показаха много интересен експеримент, показаха директна връзка между хроничното недоспиване и податливостта ни на инфекции. Изследване на близо 2000 души в докторски кабинети е установил, че поне една четвърт от хората, които имат инфекциозни заболявания, се оплакват от лош сън непосредствено преди това. Хм. Тук можем нали, да направим, Толка макар и доста смелата не. връзка, че лошия сън преди това е увредил или е, създа... е влошил работата на имунната система и е създал условия тези хора в последствие да се разболеят от различни патогени. Съни влияе и на имунитета ни към болести и за успешните вакцинации. Ето за това сега ще си поговорим. Много интересно. Сега, много неща се случват в тялото ни, а, когато срещнем нов патоген. Сега това е излишно да казваме. Сега тук в момента ще си преговорим гордо познанията от там 6-7 клас, когато говорихме за това как работи имунна система. Най-общо казано, когато срещнем нов патоген, например бактерия или вирус, на мястото започват да идват имунни клетки, възниква Първоначално възниква възпаление, нали О, околните клетки детектират mm -hmm. нашественик. А, съседите виждат някой, който не е от Така. Mm -hmm. И започват да, mm -hmm. започват да отделят а, съответни а, сигнални молекули, които активират възпаление на мястото, пускат се прожекторите, започваме да осветяваме нашественика, който явно се опитва да свали акумулатора на старата корса. Mm -hmm. А в този момент на мястото идват имунните клетки с, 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 с стари неизползвани крака от маса, за да поздравят нашественика. А, заедно с тях обаче, в случая на имунната ни система, а, пристигат и антиген представящи клетки. Това са едни специфични клетки, които улавят и обработват фрагменти от патогена. За да можем в последствие ние да го разпознаваме, когато го видим отново mm -hmm. същият нашественик да прави същите мизерии пред входа ни, ние да можем да реагираме още по-бързо. Съответно тези а, фрагменти се обработват, за да се направят по подходящ начин, така че те да могат да бъдат разпознавани от следващите клетки в каскадата, така наречените техелперни клетки, на които антиген представящите клетки им дават тези фрагменти, им казват ето вижте ги, научете се, разпознавайте такива неща. Техелперните клетки и самите антиген представящи клетки пък а, стимулират развитието на цитотоксичните те клетки, които са вече истинските клетки-убийци, с които се с изключително ефективно се справят с всякакъв тип а, патогени. А, и освен това тези два типа клетки, Т-хелперите и антиген представящите, стимулират и производството на антитела от Б клетките, за които всички знаем колко са важни. В последствие, нали, вече имаме антитела, имаме тецитоксични токсични клетки, имаме Т-хелпери, всичко изглежда чудесно, но нещата не спират до тук, а течение на времето имун, имунната ни система изгражда имунна памет. Изгражда специфични клетки на имунната памет, нещо като клетки архивари, mm -hmm. които имат великолепна памет. Те си спомнят чудесно момента, в който са се срещнали с този патоген, те заспиват в близост до мястото, където този патоген е навлязал в организма ни и дебнат. В момента, в който този патоген се появи, тези клетки се активират на мига и не му дават никаква възможност да се. Да, да се разпро... разпростре и да изобщо, да изобщо си цяло. С, с приближаването до входа вече, вече летат е буркани и стрелички към <сък> <сък> него. А това ли бяха тези клетки, които вследствие на COVID биват елиминирани? Просто... Да, имаше, да, имаше наистина подобни свидетелства, че вследствие на остата инфекция от uh, SARS-CoV-2 вируса, част от тези Паметови клетки, които са, ние градим през целия си живот и по този начин трупаме памет и ставаме все по-малко податливи на различни заболявания. Част от тях а, биват преждевременно активирани или директно убити, вследствие на което ние трябва да почнем да трупаме част тази памет на ново. Да, това, това беше един от най-гадните ефекти, и, на covid Точно така. Точно така. Сега, а, на същия принцип, от това е основен принцип, по който се изгражда имунната ни памет така че което не ни убива ни прави по-силни, но на същия принцип работи, работят и вакцините, които целта им е да ни запознаят с такива антигени, без да е необходимо ние предварително сме се, да сме се разболели от това заболяване. Да сме го изкарали. Сега, а, чувал си термина консолидация mm -hmm. в контекста на памет, нали така? Обаче по-скоро паметта ни в мозъка. Там си спомняш, че има една конкретна структура, която се нарича хипотър, хипокамп. Която, чиято основна роля е да консолидира паметта, да я разпредели. Паметта, паметта за събития и явления, които са се случили в рамките на деня ни, в края на деня под нощта, докато спим, този а, център в мозъка ни е изключително заед за това да разпредели, коя памет да се запази, в кой тип и коя да отпадне, кое mm -hmm. да забравим. Mm -hmm. Сега, много подобно се оказва че работи и имунната система, от гледна точка на това, че тя също има нужда от фазата на дълбокия сън, за да изгради правилно имунната си памет. Което е много интересно. Фазата на дълбокия сън е тази част от съня ни, в която се характеризира с бавни вълни. Ние сме свикнали, това е нали, момента в който и мозъка ни е много слабо активен и това е всъщност момента в който имунната памет се изгражда най-ефективно. Недостатъчното сън съответно не позволява на имунната система да изгради ефективно имунна памет. Сега, лошия сън може да попречи по този начин на ефективността на различни вакцини. Едно изследване показва, че при хора с редовно недоспиване, които спят по 4 часа на нощ, само в продължение на една седмица... Пръста си в следващата седмица, са спали съвсем нормално. Uh -huh. Но само за една седмица недоспиване, създават два пъти по-малко антитела на вакцина, която е направена непосредствено преди това, спрямо хора, които са си спяли нормално за, тази, за тези две седмици. Това е скорочно откритие, така ли? Да, много интересно. Да, това може би обяснява факта, че никой не ти го казва, като ти бият ваксина. Човек гледай да се наспиш като. Е това, е това е много важно. Да. Това е изключително важно и според мен е, е нещо с което и личните лекари трябва да се запознаят. Ай. По принцип, аз мятам, че и в лекарските кабинети нашите лекари са достатъчно, а, достатъчно добре информирани, обикновено а, разпитват хората преди вакцинация, как се чувстват, нали, знаеш, mm -hmm. че има предварителни условия. Трябва да си напълно здрав преди да те вакцинират, трябва да си в добро а, общо, състояние. общо състояние, за да можеш да направи съответно достатъчно ефективен имунен отговор. Но нещо, което според мен се забравя е точно това: да се каже, човек следващата седмица-две, просто наспи се добре, нищо няма да загубиш от това. Да, легни си по-рано. Легни си по-рано. Е стига с тия игри до късно вечер, М -м -м. забрави си то рейд и така нататък. Сега, Uh, но има и други, има и други интересни uh, функции на имунната ни система, освен това да ни пази от нашественици. И това е да ни пази от революционери, Петко. В смисъл, то, скапан свят, кой има нужда от революционери? Не трябва. Да, се позволя... път, да, слава Богу, че не, не трябва. Не трябва да се позволява. Uh -huh. Да, в живота, да, но не и в организма ни. Защото тези революционери искат независимост. Независимост от собствения ни организъм. Вече сам се ще за какво ще си говорим. За раковите клетки. Uh -huh които се борят против интереса на организма, против неговият догматичен начин на властване и си казват не, тук искаме едни либерални идеи да прокараме <ръпи> Вау, очакваме очакваме, очакваме либералните идеи и раковите клетки, така ли? Добре, ами не, просто искам да покажа, че някои системи не функционират добре <ръпи> с либерални идеи, за щастие А що либерал? <ръпи> <Добре, не няма. ръпи> така Де, да, а, та, специално обслужвайки а, защитата ни срещу туморни клетки, срещу възникването на ракови клетки, имунната система има едно специфично а, оръжие. Има един определен тип клетки, чиято единствена и основна цел е да патрулират из целият организъм, търсейки ракови клетки или такива, които са заразени от вируси. Това са така наречените natural killer cells на английски, или още по-готино звучи на български, естествени клетки убийци. Виж колко готино. В смисъл това, това представаш ли си като, като част от cv да кажеш, за 6 години между 2006 и 2012 работих като естествен убиец. Отвътре ми идваше. Точно така. Значи, изменено ми е в генетично. <си> естествените клетки убийци а, също са доста важни, защото те изпълняват ролята си непрекъснато, нямат нужда от съществена предварителна активация. Те са активни през цялото време и фактически играят ролята на патрулни полицаи, които просто минават през всяка пряка на а, организма ни в търсене на такива <си> проблеми. А сега активността на тези естествени клетки убийци се регулира от хормони, чието нива се променят през денонощието. И сега недостига на сън съответно води до покачване на нивата на а, хормоните на стреса в лицето на кортизола и на адреналина. Това от своя страна пък намалява едновременно броя на активните естествени клетки убийци и тяхната активност. И на двете неща влияе. Съответно, някои изследвания показват, че само след една нощ на прекалено кратък сън, ефективността на тези клетки може да спадне с над 70%. Uh. Сам се сещаш, че това може да е проблем. Точно тогава може да се случи някоя гадна мутация, която да бъде в последствие пропусната. Но е, има, има и добра новина. Сега успокоителното е, че в същият експеримент, ако на следващата нощ, Следващата вечер буквално изучаваните хора спят не повече, а просто достатъчно. Спят около 7 часа поне. Да. Активността на тези клетки се връща до базовото им ниво. Сега, според изследвания на хора пък с хроничен недостиг на сън, при тях риска от смърт от ракови заболявания е с над 1,5 пъти по-високо, отколкото на останалата популация от хора, които спят горе-долу. Така че е доста важен съня за здравето ми. Сега, обаче, тук ще се запиташ какъв е смисълът на цялото това нещо. Защо цялото нещо се случва нощем? Защо имунната ни система не е толкова активна и през деня, когато ние всъщност сме навън? През деня трябва да правим други работи, вероятно. Точно така. Оттам идват нещата. Оттам идва и еволюционният смисъл на този тип отговор. Идеята е, че имунният отговор изисква много енергия, Петко. Много енергия mm -hmm. е тази. Както а, поддържането на полиция и армия изисква страшно много ресурс от, на една държава, по същия начин и на нашия организъм, поддържането на имунната ни система, която освен ролята на полиция и армия има и ролята на строителни войски, т.е. изпълнява роля и при регенерацията, която също е изключително важна, защото ежедневно, като си ползваме организма, възникват амортизации, които трябва да се оправят. Така че, изисква много енергия и когато спим, ние не правим много от нещата, които правим, докато сме будни. Съответно, тогава поначало имаме излишък от енергия. И Енергийната ефективност на организма говори, че тъкмо тогава трябва да пуснеш на нощната тарифа. Да пуснеш на нощната тарифа най-енергоемкият процес. Нали, и там печката, бобът на таймер и така нататък. Сега. Чакай малко, Имунната система си е активна, всъщност и докато сме в будно състояние. Просто е много по-латентна, много по-бавна. Много по-малко активна, отколкото нощем. И всъщност. Нощем, когато не харчим енергия, идеалният момент на имунната система да се развихри истински. Затова и когато сме болни, ни се спи. Mm -hmm. Защото имаме нужда от тази дълбока фаза на съня, когато имунната ни система ще бъде най-активна, за да борим лошите. И затова казват на спи. Се... Точно лягай така. Там. Сега, инфекциозни... э, инфекциите активират възпаление, както казахме в самото начало, при което се отделят различни сигнални молекули. Това са начина, това е езика на имунните клетки. Те си говорят помежду си така и освен това си говорят и с околните клетки и органи на човешкото тяло. А, едни от тези молекули се наричат интерлевкин 1 и тумор некрозис фактор алфа. А, няма значение, не е нужно да ги помните, но интересното е, че тези две молекули взаимодействат с рецептори в мозъка, не само с имунни клетки, взаимодействат с самия мозък и това, което води това взаимодействие е, че се променя активността на неврони и нервни центрове и се увеличава продължителността на дълбокия сън. Регулира се продължителността на дълбокия сън, повишава се необходимостта ни от сън, доспива ни се повече и освен това се понижава активността на невроните, които ни будят. Спим по-дълго. Което е много, много интересно. Mm -hmm. а, съответно, това дава повече време на имунната система да се бие с лошите. А, не спим добре, когато сме под стрес. Това е отдавна известен ефект. Трябва да кажем, че стреса, това, което наричаме стресова реакция, fight or flight, не е възникнал за да обслужва проблемите ни в фирмата и разправиите ни с шефа, които не ни, ни дават сън по цяла нощ. Той е еволюционно е възникнал, за да ни пази от доста по-сериозни заплахи за собствени ни живот. И сега, когато нещо застрашава оцеляването ни, имунният отговор става на заден план, докато се спасим. Тъй като логиката на организма е да се справи с непосредствената заплаха, която директно. А, нали, няма, да ти се, няма да ти се доспи докато двама, двама психопатите гонят с нощ. Нали? При никакъв случай няма да ти се доспи на средата на това нещо. А, и това е причината. Всъщност, когато сме под стрес и, не, и, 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 и не, кога сме под стрес да не, да не можем да спим добре, сега някои инфекциозни агенти нарушават съня. т.е. виж, инфекциозните агенти знаят, че когато спиш добре и, и имаш хубав дълбок сън, всъщност те са по-уязвими. И те правят всичко възможно, Ега, за да не спиш добре. Сунцу, човек, просто. И, именно, а, това нещо, между другото, се наблюдаваше доста при COVID. Аз самия при първия, първия път, когато изкарах COVID, това беше най-неприятният ефект от него, защото след това две или три седмици не можех да спя нормално. В смисъл беше ми се нарушил тотално съня, нощен бодувах, а, в едно такова полубудно състояние на повъртостен сън прекарвах нощите и бях изключително морен през останалата част от времето. Сега, а, всичко това, за което си говорихме, ясно ни трябва да ни говори и да ни помогне да направим логичния Извод, че боледуването на крак всъщност е много лоша идея. Нещо, което доста хора правят, тук в България е често разпространено, аз тегни се малко и така нататък. Mm -hmm. а, следващия път, когато лепнете някоя болест, моята пел към вас е: послушайте тялото си и поспете повече за някой друг ден докато се излекувате напълно. Със сигурност няма да загубите от това и ще се чувствате по-добре, вместо да влачите заболяването със седмици, то би трябвало да ви мине доста по-бързо. Така. Това е моят категоричен апел. апел. Да. А иначе, ако освен да спим добре, като количество и качество, ако може пък и да ни е удобно да спим, ще е още <рък> по-добре. И тук, разбира браво, се, класически Segway, брау. Нашите браво. приятели от Magniflex. Да, благодарност. На чудеса. Тях. Абсолютно, да. Вече 60 години Magniflex, приятели, произвежда премиум италиански матраци, аксесуари са сън. аксесуарите са изключително важни. Аз си нося възглавницата навсякъде, между другото. Ти ли го това. Ами, чувал съм, че хора а, го правят това като средство да преодолеят а, първата лоша нощ на сън, когато не съм. Не само догумя. първата, ами всички нощи. За напред, mm -hmm. възглавницата е ключов, ключов елемент. Носил съм си я веднъж на къмпинг, въпреки че е доста. Смисъл на палатки, като съм бил, въпреки че е Обемна. доста обемно нещо, супер беше. Да, много беше различно гочно. е нещо, да. да освен аксесуарите, а, MagniFlex и събират и знания за съня. Никола, в смисъл. Моите възглавница са много... Петко. А биете ли се с възглавници а, с, с е, Мария? <сълт> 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 с Мария не, имам двама синове, не, Аха, които... <сълт> но, но, <сълт> Справят ли се вече? Нанасят ли О, ти да. тежки удари? О, да. Аз имам един проблем с моите възглавници, тя, че е с гел. И тежи сигурно 3-4 <сълт> кило. Нямам представа колко тежи, но ако направиш един точен контакт, човека е край. Ти видя ли, че има такъв нов контактен спорт между другото? А с възглавници да, възглавници на ринг. Еми, аз ако взема моята възглавница, ще, край. края. Потрошиш. <същ> ще потрошиш. Да. браво, да. Браво, браво. Ами, да. А, та, да се върнем. Да. Магнифлекс части от научния процес. Никола, тъй като събират знания за съня, експериментират с нови технологии и си партнират с най-добрите авторитети от различни сфери на науката и иновацията, такива като НАСА, Пьер Карден, Ламбурджини, а вече и Рацио гледа в коя компания сме. Не. А, какво ще кажеш? Много <сути> no, добре. Окей, okay, Нико. Трябваше предпоследни да ни слушаш. <сути> да. Преди <сути> Ламбургини. Преди ламборджини, да. И Ламбургини, ай, от нас Ей, Боже, мили. <сути> добре, Нико, космос приятел. Кой, Кой друг не спи петко? Кой друг не спи? Знам, говори не спи. И за хора, които не спят. и Той си и не само не спи, а ми... и седи дебна и планира. Китай, китайците. Меч пухли, как бе. Стига да е. Да, да не да сега на границата на расизма, тук се движи. Да не, не Добре. А, всъщност, да, а, китайците не спят петко. Да. И в последните години никой не може да оспори тяхната водеща роля в, а, в космоса. Определено Китай утвърди позицията си на втора космическа сила след отстъпването на Русия последните десетилетия. А, те, само да обобщим, защо имаме защо твърдим това? Те имат а, изключително успешна космическа програма. Изстрелват множество ракети, близо 100 Бълват. изстрелвания имат на година и те а, имат собствена космическа станция, единствената нация, освен а, Штатите, Русия и Европейския. Единствената нация, всъщност, която има собствена, да, тъй да, като да. другата е обща. Да. <laughs> а, а, тъ, собствената космическа станция Тянгон, скоро ще имат в близост до нея и супертелескоп, за който се твърди, че ще бъде доста по-мощен от Хъбъл. А, освен това, имат а, планове да строят база на Луната заедно с Русия. Не знам дали е правилният избор на партньор. А, тази станция, както знаете, ще се нарича International Lunar Research Station, което е абсолютно нелогично име. Research, в кавички. И интернешнал в още по-големи кавички. Ооо. <laughs> А, така, да, но Китай не крият големите си амбиции към големите парчета пай в космоса. Ага. А, иначе казано, големите си амбиции и към Марс. В рамките на тяхната мисия, тям вън едно, например, те изпратиха орбитален апарат и ровър, които функционираха безпогрешно. А, рядка ситуация, при която нация при първия си опит успява успешно да направи М. всичко това. Впоследствие Индия го осъществи, разбира се. А, сега. Наскоро те обявиха обаче, че са започнали подготовката и на първите тайконавти за мисия на Марс. Забележи, обучават ги вече и за такива неща. Много интересно. Това е познато. Все по-сериозни новини а, идват от Китай, че те се готвят да върнат проби от марсианската повърхност и според обявените планове наскоро това ще стане поне две години преди Mars Sample Return мисията на НАСА и Европейската космическа агенция. Така че очевидно, дори те наскоро, буквално преди седмица, обявиха и потенциалните си места за кацане, което ясно вече ни говори, че не е никаква тайна, нещата отиват към нова космическа надпревара. Сега това ще е третата мисия от серията Тян Вън, като тя ще се състои, според предварителните планове, от две последователни изстрелвания на ракети Long Марш 5 някъде около 2300 година. А, като се очаква а, да се върнат първите проби на, от червената планета на Земята през юли 2033. -та. Сега, до момента какво имаме на Марс? Да преговорим. До момента на Марс имаме активни 7 орбитални апарата и два ровера, кои са роверите Петко. Ай, бива ли сега? Не съм подготвен, Никола. Е, не те питах за орбиталните. А, прави. чакай, а, те, а, чакай да видя дали си ги написал тук. Имаше, ама кой го е забърсал, деца викаш. А, не знам, никого, казвай ги първ. Пърсевиран с е, боже, мили, да, разбира А, се. кое е другото? А... Кое е обикотката? Кое оби обикотката? Пас. Стигаме и Любисто обикотката. Люб... <laughs> <laughs> значи, <laughs> curiosity. <laughs> точно така. Ей, боже, боже, боже. Човек бленкнах, разбираш. Еми, това е, не внимавам. А, а, не внимавам тъ... а... С тези два ровера, другите са мъртви, нали? да. а, но в течение на следващите години ще се изпращат още доста апарати, роботизирани мисии и така нататък. Ти е, пак не така, си имената на китайските, обаче, в смисъл, какво значи имам преди? Е, не съм този път не, защото преди да сме си аж говорили про... доста. Аж, аж го, аж го Добре, декам. ти си да. поиграй тогава. Но, а, всеки, който иска да оперира на повърхността на червената планета, трябва да има надежден модел за прогнозиране на времето. Нали? Ще се съгласиш. Да, и това ни го показаха всички мисии до сега, че когато не си много наясно с времето, то да ти играе лоши номера. Сега наскоро китайски учени от Института по атмосферна физика към Китайската академия на науките, Китайския бан, обявиха, че са разработили нов числов модел за симулиране на атмосферните условия на Марс, който се нарича, забележи не, чинг цин а се нарича Гол Марс. Добре, окей. Това с с е защото... което, С което те, според мен, ясно изразяват намерението си. Да аутсорснат този продукт yep. и към други компании yep. и към други агенции. Какмо това ще я да кажа. А, аз така. ще търси всякаква възможност да замажа <сък> това, което не направих. А, сега, за да работи един такъв чисов модел, трябва да се моделират на Марс три основни цикъла съществуват на Марс, които са определящи за начина по който функционира климата на планетата: цикъла на водата, цикъла на въглеродния диоксид и забележи цикъла на праха. То последния го нямаме. <сък> но на Марс пръха е жизненно важен и там се сменят едни цикли, има сезони с по-интензивни прахови или пясъчни пури, има сезони на по-малка интензивност на тези, има дъс-девили, да. това са едни специфични, такива като микротурнатца, mm -hmm. които са доста по-големи на Марс, отколкото са тук на Земята, които издигат, могат да издигнат прах на много голяма височина и така нататък. Да. Сега... защото само една, една бърза скоба. Повече за това може да научите на 23 април в 19 часа в строежа на нашето събитие Discrete Worlds from Mars to Arrakis с yeah. нашия, нашия приятел Зак Диксон Обичан, Адка, Планета... Зак... Зак е планетарен геолог и ще се разходим през реалните и нереалните планети, които познаваме. А, Аракис, Татуин, Марс. Които очевидно имат пясъчните планети. Цикъл. А, така, там ще говорим за пясъчен цикъл. Просто сетих никого и не ви, сте, реших да го, а, да го плъгна това събитие. Отново 23 април, кога излиза всъщност този епизод? На 22. На 22. Имате. Е, така, утре. Да. Ами, вижте, ако не са свършили билетите. А, така. Да. Ако не са свършили билетите. Извинявай, че те прекъснах, Никола. И имаме три цикъла воден, пясъчен и въздушен. На какво? какво беше, и тъй? на въглеродния диоксид. И на въглеродния диоксид. Точно така. То мосферен, значи, да, те са моделирали динамиката на тези три компонента. Е, на Марс няма пет елемента петко, там са три. <сък> Аре. бе. Не, шегувам се, разбира се. А, тъ, китайските учени са изтествали този модел върху голяма база с марсианско време, с данни за марсианското време, които кои са събирани между 1999 и 2015 година и данни от китайския ровър Ж, Журонг и американските апарати Викинг 1 и 2. И това, което са показали резултатите, е, че моделът успешно възпроизвежда промените в стоеностите на атмосферното налягане, температурата, локалните ветрове, количеството лед по полюсите и динамиката на пръха, mm -hmm. което е страхотно. Представи си, взимаш един произволен момент от взимането на тези данни и казваш на модела, кажи ми какво ще бъде. Времето, след две седмици от този произволен момент, модела започва да изчислява спрямо данните, които има към момента, джиг, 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 и излиза някакъв резултат, който ти показва стойностите на всички тези показатели, които ти казах. Поглеждаш прогнозата за тогава, която показва реалната ситуация, и моделът е бил щогод е точен. Щогоде. е? Ами, той не може дефилирам. да е. Вин... Това са турбулентни процеси, но е бил много, много, много точен. Е, може би най-точният модел, който имаме а, на динамиката на климата на Марс до сега. Що не мога да им измисля? Е дело... че... Да, страшен <сът> съм, идиот. <да. сът> а, сега, атмосферните условия имат огромно значение, както при навлизане на мисии в атмосферата на Марс, което е очевидно, така и при спускане в атмосферата, т.е. вече когато трябва да се ориентираш към кацане, при самото кацане, но също и при оперирането на апарата на повърхността. Това е нали, изключително важно так, да, не ти се пясъчна буря си. Абсолютно. Е... За соларните панели, електрониката, комуникациите и работата на чувствителни инструменти и така нататък. Критично е също така и при издигане и достигане в орбита, което е критично, ако искаме да върнем проби от Марс на Земята. Така че а, сега очевидно, че съществуването на такива, на този модел и подобни, ще е много важно за бъдещите ни мисии. Аз знам, че чак на сега го чувам, между другото. През всичките мисии, за които сме, сме говорили, че чак сега имаме горе-долу адекватен модел за планиране. И забележи, това е само едно от изискванията, за да може мисията им да протече успешно, а те не просто казаха, че планират такава мисия, а заявиха, Отговорно, че а, тази мисия не просто ще, се, ще тръгне, ами ще се върне, ще върне проби за първ път от Марс, mm -hmm. преди американските, американо-европейската мисия изобщо да е тръгнала. Нека да преговорим каква е ситуацията там. Затънала в бюрокрация, да, нека да, познаем. Въздишката ти беше изключително на място. Непрекъснати промени в дизайна. И все още няма нищо финално В момента изглежда, че мисията ще включва Приземяем апарат Два хеликоптера за събиране на пробите рахет, Ракета за издигане И орбитален апарат За пресрещане и връщане на пробите на земята Доста, доста сложна <съща> uh, Доста сложна флотилия Необходима за тази мисия, и не случайно тази мисия е всъщност доста по-сложна от изпращането на а, Perseverance, който събира в момента пробите, които трябва да бъдат върнати. А, сега мисията, според а, сегашните разчети, ще стартира най-рано през 2033, което ние винаги знаем, че когато НАСА каже най-рано, значи едно 5 години по-късно, поне. А, особено, когато става дума за марсиански мисии. Вероятно, китайската мисия ще е по-проста. Няма да има хеликоптери. Тя ще се базира а, изцяло на предишният приземяем апарат, който те използваха. Ще има робо-рака. Най-вероятно, може би няма да има и ровър. Не е сигурно това все още. Но ще има директно приземяем апарат. Ще има робо Представи си като а, лопатка, за лопатка на, на малко багерче, mm -hmm. която ще може да събере. Целта на тази лопатка ще е да събере поне 500 грама проби на до 2 метра дълбочина. О, 2 метра дубка? Да, ще копне доста. Е, гати. За подповърхността ще копне на различни дълбочини. Да, по този начин, не е дрелка, сонда, такова. Ще, той копва, ще си копае. Ще копва, е, гати. точно така. За сега изглежда, че тяхната мисия ще изпревари американско европейският Марс семпъл. А всъщност каква е тая амбиция да има два хеликоптера? Защо събираш проби с хеликоптер? Защото парсевиран събира пробите. Парсавиран събира пробите и ги затваря в специални капсули, mm -hmm. които се, първо се поставят в карусела, а то от време на време марсохода ги оставя на така наречените кашета. А, където се трупат проб... А, и, и тия хеликоптери реално отиват до кашетата, за да вземат пробата? Просто пробите ще са разпръснати по повърхността на Марс и трябва да има нещо, което да може да мине и да ги събере всичките. Интересното в случая е, че пробите от парсавирната в този случай ще бъдат много по-ценни от пробите от китайския апарат. Защото са от много места не? Защото са от много места и от конкретни места, където а... е имал Интерес, определени места от делтата, предишна делта на река, която се е вливала или нещо такова. Така че а, при всички случаи пробите на Mars Sample Return ще са много по-ценни. Uh -huh. Много по-ценни. Okay. Сега а, не, не трябва да пропускаме важен факт и това е, че китайците със своята мисия Чангия, Чанг Я, 5 а, успяха да се превърнат в. Първата нация, мисля, ако не се лъжа, която успява да върне проби от луната автономно. Mm -hmm. Спомняш си те. Е, опидоха. че съветските луноходи как са го направили? Върнаха ли проби? Със сигурност. Не знам. <съпи> Това е да призвание към нашите слушатели да разпънете Никола на кръст. Не защото знам. от мен не се очаква Никола, ти Но те автономно е. така. взеха а, проби от луната, след което се изстреля ракетка от повърхността на Луната беше за в орбита на Луната от орбитален апарат, който хвана пробите и ги върна на Земята. С това те натрупаха много важен и ценен опит, който даже а, американците нямат. Никой, никой в момента го няма да. този опит. Сега, а споменахме, че тази мисия ще е Тян Вън 2, а Тян Вън 3. Uh -huh. Тян Вън 1 беше изпращането на орбиталния апарат и роувър и тук ни се губи една мисия: нали? тя вън две, какво ще е нещо, което се случи между тия две мисии. И ето тук съм ти подготвил малко материал. Пък да видиш, че всъщност амбициите им изобщо не се изчерпват само с това, което си говорихме. Тям вън две ще стартира до година, петко. Като това ще е мисия две в едно. Тя ще. Всъщност основната цел на тази мисия е да компенсира изоставането на Китай по отношение на изследването на астероиди. Тъй като те нямат много опит в това. И всъщност тази мисия ще бъде до близкоземния астероид Комо Алева, мисля, че се нарича, с някакви цифри преди него, които нищо няма да говорят на хората. Тът, мисията предвижда да отиде до там и да върне проби от астероида отново на Земята. Това е астероид, който е сравнително мъничък, 40 до 100 метра в диаметър, като не е много сигурно какъв е происхода, но някои смятат, че той си е такъв от началото на създаването на Слънчевата система, т.е. той е изключително древен, другото други хора твърдят, че може би е парче от Луната, което се е отделило при мощен сблъсък с друг, mm -hmm. с друг астероид. А, след като върне пробата на Земята, остатъчният апарат ще направи гравитационна асистенция с планетата ни и ще поеме към основният астероиден пояс, където ще пресрещне кометата Пан Старс през 2300 да. година. Това е страхотно. В смисъл, комбинирането на една мисия, която може да свърши няколко неща, до този момент беше до голяма степен приоритет на японци и американци. Но ето че и китайците започват да се ориентират към това, защото по този начин се спестяват много средства и много време, когато можеш да свършиш две неща на куп. Тиан Вън 4. Следващата мисия, след връщането на проби от Марс, вече е ясно каква ще бъде Петко. Винаги съм се впечатлявал на способността на китайците да планират неща много напред във времето. Mm. Мисля, че това е важна способност, на която е, до голямата степен западните общества сме загубили способност да правим, а е важно нещо, което чисто цивилизационно според мен е определящо. Yeah. Тяхната мисия, Тян Вън 4, отново ще е мисия 2 в 1, като тя предвижда изпращането на орбитален апарат около Юпитер, Петко и отделен втори апарат, който ще прелети край планетата Уран. Тук виждаме много сериозен акцент и фокус на китайските мисии по посока на фундаментални научни изследвания, Петко. Аз се чудя, Ти, нали, сега, сега разказа за една доста амбициозна програма, в паралел колко различни програми всъщност. Се, се случват, се случват. Нали, това трябва да го извадим като данни, защото а, наистина е впечатляващо. Mm. По колко много неща работят китайците. Некато да нямат ресурс. Да, да, така е, действително. Боже, дали ще казвам първи на Луната, дали ще ни изненадат? А? На Марс така, ли? Така, не, на, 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 на Луната завръщане, дали е а, така тайничко, е... представяш си, докато това си чакаме е... Артемидата То да се... Не, е тако... не, е не е много тайно, в интерес да. на истината и вече и за това доста се говори, включително и в Американския Сенат, а, доста тревожни сигнали има от, а, и от службите за разузнаване, които mm -hmm. сочат, че такава мисия наистина се подготвя. Mm -hmm. И вече дори не е чак толкова тайно. Да, ще се развейки китайския флаг. И там. Леле, ле, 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 ле. Какви времена живееме? Нещата се нагоръщяват. Да, нагоръщяват се, да. Те вече са горещи. Наистина. В някои други аспекти, да. Аби да, не малко хора твърдят, че вече се намираме в трета световна война, която просто нали, по различен начин изглежда, макар че хем, по различен хем пък и доста си прилича. Разпознаваема е по много неща, но и много неща са, са, са нови. А, добре, хубаво. Да, дай да избегаме Никола от тази тема и да видим малко добрите неща, които науката върши. Не, до сега говорихме за лоши неща по същество, нали? Няма какво да си изкривявам душата. Да говорим за трансплантации, uh -huh. Никола. малко пъти сме говорили а, за, а, за пробиви в тази Особено област. Особено последните години. Особено последните години, да. За съжаление, все още ми се струва, че обаче има. Какво, какво да се направи и способността на имунната система за която говорихме допреди малко да отхвърля чужди тела продължава да побеждава в тая битка и uh -huh. хората често пъти не я оцеляват. А, но сега ти искаш да споменеш нещо, аз не съм сигурен не съм навлизал в тая новина, така че може би малко изпреварих събитията, но а, да си упорвам за трансплантация на свински бъбрек Никола. <рък> Това нещо ново ли е? Бобрик, ли си? Бъбрик, бъбрик. Yeah. <laughs> нали си сеш, че, си, че това беше първата мисъл, като го прочетах? Нали, че... Естествено, че съм ял свински <laughs> Не, ето, че има и по-добри неща. Не аз съм рожба на Балканите. и аз ето... <laughs> съм всичко суп, от -продукт. да. продуктите са най-вкусни, аз винаги съм го mm -hmm. твърдял. Е, наскоро американски учени от Масачузетската многопрофилна болница а, обявиха за първата успешна трансплантация на бъбрек от генно модифицирано прасе, в реален пациент. Сега напомняме, ако тази новина ви звучи позната, това е защото преди време самите ние ви докладвахме за такъв резултат, но той беше при пациент в мозъчна смърт. И целта на този експеримент беше по-скоро да се покаже, че метода работи, че бъбрека наистина се възстановява и започва да функционира, да изпълнява основната си функция вътре в организма на човека, който реално вече го няма. Да. А, но. В случая пробивата наистина голям. Пациентът, за който си говориме, той се нарича Ричард Слейман, е на 62 години и е страдал от крайен стадий на бъбречна недостатъчност. А съответно, трансплантацията се е провела под формата на едва 4-часова операция, в интерес на истината, но лекарите са станали доста добри в трансплантацията mm. на бъбреци. Сега, това е пример за ксенотрансплантация. Напомняме, ксенотрансплантация означава. Трансплантиране на тъкан или орган от един биологичен вид на друг. Самия... Запомнете този термин, ще го има на теста по самия Самият ти каза, че това създава доста сериозни предизвикателства. Сега, модифицираните прасета дават големи надежди да разрешат проблемите с недостига на органи. Mm. А сега, какви са големите проблеми? Всъщност, те са два и са взаимно свързани. Едното е, както спомена, отхвърлянето от имунната система, а другото е нещо което Сравнително по-рядко се говори за него, средностатистическите хора не го знаят. И това са ендогенните ретровируси в прасетата. Прасетата имат ретровирус. Както типичен, и ретровирус. Как типичен ретровирус? При типичен представител на ретровирусите е вирусът на хив. Mm -hmm. И той, ретровирусите, е един от механизмите, които имат а, за, своето, за гарантиране на своето оцеляване, е, че могат да интегрират собствения си генетичен материал в генетичния материал на организма. Вътре в ДНК-то на, на, на нас хората, да. включително, както и на прасетата, има следи от предишни срещи с подобни вируси. Това любопитното е, че с течение на времето пък такива следи от ретровируси могат да се, да се а, прехвърлят на потомството и така нататък. Това е ужасно. М -м -м. И така факта звучи. е, че при определени условия тези ретровируси могат да се реактивират. Всъщност... Активността на имунната система на прасетата ги държи а, под някаква форма в а, послушание. Но в момента, в който те попаднат в човешкия организъм, който няма имунитет срещу тях, те могат директно да се реактивират и да създадат сериозни проблеми. Сега, а, CRISPR, технологията, която се използва за генно редактиране, обаче дава сериозното обещание да разреши и двата проблема. Сега, наскоро си говорихме за трансплантацията на свинско сърце. В терминално болни пациенти с сърдечно-съдови заболявания, спомняш си, два такива пациента. Сега, прасетата, които използваха тогава, бяха на компанията на ReviviCor и имаха 10 генетични редакции, които осигуряваха по-добра съвместимост с човешкия организъм. По-ниска частота на отхвърляне и така нататък. В, тази, в това направление бяха направени. Обаче и двата пациента починаха само няколко седмици след трансплантацията си. Hmm. Единия мисля, че изкара малко повече от месец. А бяха открити в последствие, след като се анализираха случаите и се направиха отопси и се взеха проби от хората, бяха. Uh, установени реактивирани свински вируси, които вероятно са били в основата, основната причина за мощната реакция на отхвърляне на тези органи. А, uh, през последните 5 години друга компания, която се нарича E-Genesis, са се захванали да направят най-доброто геномодифицирано прасе, което да се използва за трансплантации до сега. А uh, съответно те отново са използвали CRISPR технологията, за да редактират общо забережи петко 69 гена, за разлика от предишното парсе, което беше с 10. Да. И 69 отново mm -hmm. се появява като много култово число. А сега, инактивирали са съответно множество вирусни гени, въпросните ендогенни ретровируси, добавили са човешки гени, за да направят тъканите им по-съвместими с човешките и са изтрили някои свински за по-добра съвместимост. А съответно, последната година голямата революция в CRISPR терапиите, за която наблюдаваме и за която няколко пъти сме споменавали, с вече навлизането им в клиничната практика при сърповидно клетъчна анемия, бета-таласемия и някои други заболявания, но все пак те са сравнително нов тип терапии, които са обект на много по-сериозни регулаторни, регулаторно внимание и трудно се въвеждат. Нормал, да. Обаче, а, при парсетата, може би ще бъде една идея по-лесно. Защо? Ами, защото целият процес на геноредактиране протича извън пациента. И по този начин няма никакъв риск от нежелана мутация. Същност прасетата, когато а, ги третират с машинарията на CRISPR, а съответно генетичният им материал бива променен, те, тези прасета не, не се използват. Използва се тяхното поколение. F1. Хм. Така че няма абсолютно никакъв шанс машинария на CRISPR да попадне в човешкия организъм и да редактира нещо, което не трябва. Да направи всъщност грешка и да възникне рак, да кажем. Сега, а, няколко думи за самия пациент. Той е имал диабет тип 2 и високо кръвно налягане от много години. Имал е придружаващи хронични заболявания, съответно. А, той е получил налагащата му се бъбречна трансплантация преди около 5 години. А, му обаче започва да отказва миналата година и за него и се налага да премине на хемодиализа, по 4 часа, 3 пъти е в седмицата. Да, ужасно. А, отделно е постъпвал в а, болница на всеки няколко седмици заради осложнения с кръвни съсиреци, свързани с другите му придружаващи заболявания. А, наложило се да му поставят специален катетър в гърдите, който пък му е пречил да се къпе. И защото. Страшна мъка е бил живота да. му и всички хора, които са се грижили за него, могат да свидетелстват за това. Затова той нямал много опции. А тъй като е бил рисков пациент е и вече с една трансплантация, той е бил много назад в списъка с чакащите за бъбрек. Mm -hmm. Защото се смята, че той не е перспективен пациент. А, съответно, <coughs> той казва, че е взел това решение не само заради себе си, а и за да даде надежда на хиляди други хора. Бъбрека Веднага след трансплантацията е започнал да произвежда Урина буквално след поставянето си много добри свидетелства за неговата функционалност. На 8-я ден обаче дошли лоши новини. Изследване а, в смисъл започнало някакво влушаване. А, те изследват а, неговите кръвни параметри и показатели и те са показали наличие на мощен възпалителен отговор някъде в организма. Съответно, те чудесно знаят къде се случва действието, арената. А, веднага са се задействали и са взели биопсия от трансплантирания бъбрек и са установили те клетки в него, което е признак на начално отхвърляне на органа. А, обаче лекарите са много позитивни, че това нещо се е случило докато той е още в болницата, защото те са имали възможност веднага да го третират с имуносупресоли, които да намалят количеството на те клетките в организма му и такива, които да намалят възпалението. Съответно, те са успели да овладеят тази реакция. Ако той е бил в къщи и изписан и това нещо е възникнало, е щяло да се загуби ценно време, което най-вероятно е тяло да доведе до пълното отхвърляне mm -hmm. на органа. Пациентът вече е изписан и за сега поне всички свидетелства сочат, че той е добре. Към днешния ден, даже проверявах новините от последните няколко дни, няма нищо. Колко време е минало? Ами, 3-4 седмици. 3-4 седмици. Нещо. Нещо от това. Което вече си е пробив. Да, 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 абсолютно. За сега никой орган при трансплантация не е издържал повече от няколко месеца. Съответно, Резултатите от този пробив може да променят живота на милиони хора, страдащи от бъбречна недостатъчност. Като малко данни, само за Съединените щати 17 човека умират всеки ден, докато чакат бъбрек за трансплантация. Да. Представяме си глобално. За каква а, цифра глупало, говорим? Глобално изобщо не говорим. А то това е най-масовия проблем, бъбриците, нали? Така беше. При трансплантациите мисля, че това беше... Ами най да, защото и те са най-лесната форма на трансплантация. Да. Най-отодавна най я правим, най-многото опит сме натрупали, най-малко странични реакции, да. най-добра функционалност, най-добра продължителност. При някои хора бъбриците, а, които получават, живеят понад 100 години. Петко. <сък> В смисъл, да. живели са 70 години. Та, когато получиш от съвместим донор. Да, да, 70 години е. са живяли в предишен пациент и още 40 години могат да живеят в следващия. Да. Което е Фу. супер. Да, сега да, сега идеята е да направим така, че. Дава ни малко идея, между другото, за капацитета на собствените ни органи. Колко да. могат да издържат тия неща. Това е супер интересно. Доста повече, отколкото сме си мислили. Доста вероятно. повече, отколкото сме си мислили и то с минимална поддръжка. Да. да, нещата могат да продължат доста по-дълго, отколкото предполагаме, и те често пъти започват доста по-рано, отколкото си мислим Никола. А, наясно сме за така сериозния ефект, който може да има върху зрелия организъм, това, което се случва още в отробата на майката. А, говорили сме по какви ли не, подобни, подобни теми, и... но това, което нали, не сме засягали Никола е. Не знам, тук като го прочетах, това е малко ми напомни на така наречения Моцартов ефект, ако си спомняш, а, или това е тезата, че ако пускаш класическа музика на детето си, едва ли не то ще порасне и ще стане по-умно, нещо, което беше тотално провергано от науката и считано за дали, огромна глупост. А, не, ли? не е глупост до толкова, доколкото вероятно на детето му е приятно, но идеята, че по някакъв начин повишаваше интелектуалния капацитет... Ти ще почнеш е... да, да пише симфонии на четири... Да, 4. Това, са, това, са, това са глупости, въпреки това не спирайте да го правите, въпреки това е готино, нека да слуша Моцарт, а, но пък а, а, сега започваме да научаваме за и нещо друго. Той, да. е, той е добре и за вас. Да, така да е. Моцарт е добра идея по принцип. <laughs> да. Но сега какво ново всъщност сме научили Никола и ново ли е всъщност това? Това някакси ми се струва, че е нещо, което интуитивно сме знаели. Ми, ние всъщност отдавна знаем, че бебетата имат много развит слух още в края на бременността и те чуват. М -м -м. Тогава могат да чуват какво се случва около тях най-вероятно чуват и физиологичните а, функции в организма на майката, но чуват и нейния глас, който отеква по по-специфичен начин вътрешността, и всеки е във вътрешността, както и чуват на който, да. всичко, което се случва в непосредствена близост. Мале, мале, мале. Да, си представя, жена ми, на какви концерти сме ходили в късна бременност. Ето. Е тя не се спря. Дет метал. Това, имаш да, ли? Точно, имаш всичко. Супер, чудесно, mm. радвам се. <laughs> В, а, могат съответно да разпознават децата, а, бебетата гласа на майката и могат да реагират на нея още докато са в, а, в, в матката още mm -hmm. докато са вътре в майката и в интересна истината имаме и натрупани данни че те предпочитат с, а, а, гласа на майката спрямо гласовете на други жени което нали, ясно да. показва че те я разпознават а, могат дори да разпознават езика, на който майката е говорила по време на бременността. И сега много интересно изследване. Учени са изследвали деца между 0 и 5 ден след раждане. 0 и 5 ден след раждане. Как се изследват такива деца? Не пепко? знам, това е. Да. Еми, ученици имали много сериозен проблем, защото много трудно се работи с такива деца. Това означава, че ти буквално трябва да седиш в родилното отделение и да дебнеш децата, защото между 0 и 5 ден обикновено. Майките са още в болница и изобщо не има до някакви изследвания. Да. Но всъщност точно това са правили учените. Изследването се провежда в Париж, като всяка седмица представители на учените отиват до родилното и започват да дебнат къде ще излезе бебе. Mm -hmm. Когато излезе бебе, съответно, те директно нападат родителите и им предлагат да участват във въпросното изследване. Оказва се, че всъщност повечето хора им станало страшно интересно, явно и ученици ти, били достатъчно ти, обаятелни. Ти Аз с, с, с удоволствие бих участвал. Ти с удоволствие би участвал, но представи си новината, която ще излезе, Никола, нали, че някакви учени обикарят и искат да работят с бебета. <laughs> какво <си> им правят? Нали, на откъде са тия? От Париж, добре, че не са от Осло. Ти виж какво им правят всъщност на тия бебета и ще разбереш, че това няма как да стане у нас. Да. А, та, повечето родители се съгласяват и много бързо учените набират кохорта от 47 новородени бебета. Слагат на бебетата Петко специална мека шапка и... с 10 електрода Край. близо до центровете за обработка на речта. Тоест, те Всъщност директно ги индуктринират, бе, програмират им mm не -hmm. бебетата. Само един чип дет не се им сложили. Те са им сложили спокойно. Сложили са им, разбира се. А докато та... гледаш. <laughs> да. Идеята на тези електроди и тази мека шапка е да измерват мозъчната активност, докато им пускат записи на различна реч. В случая те им пускат 7 минути запис на родният им език, в случая френски или на два непознати езика, испански и английски. Всъщност записите са на Приказката, Златокоска и трите мечки, mm -hmm. но на тези три езика. Имат и контролна, контролен запис, който представлява 3 минути абсолютна тишина. И сега, много интересно, това, което те получават като резултати, техните електроди показват данни, които сочат за повишен и по-структуриран отговор вътре в мозъка, докато бебетата слушат родният си език. Т.е. те вече реагират по-добре на него. Активността при някои от бебетата е продължила и след това, дори в пълна тишина, което показва, че сякаш мозъка се опитва да извлече някакъв смисъл от чутото. Което хм. е супер интересно. При записи на чущ език не се наблюдава такова нещо. Те не го обмислят много. Това не е мой език. Няма какво да го слушам. Ха. Няма какво да го мисля да харча мозъчен ресурс за това. Според учените това показва, че дори толкова скоро след раждането бебетата вече имат вградени предпочитания за език. Те могат да разпознат ритъма, интонацията и звученето, а съответно и разбират, че от този познат ритъм, интонация и звучение могат да извлекат много повече. Като е супер интересно. Сега, учените възнамеряват да проследят бебетата и по-нататък, като съответно те са взели данни до момента до 6 месец, но смятат да продължат набирането на данни до втората им година, като ще следят мощната им активност и развитието на речевите им способности. Сега, ако, ако се потвърди, може би наистина можем да говорим за роден език вътре в мозъка ни Петко. Може би бебетата. М може би бебетата, които на този етап не могат да говорят никакъв френски, поне могат да, да, да разпознават френския като език, от който могат да извлекат повече смисъл и съответно му обръщат много повече внимание. А съответно по този начин учените смятат, че това е естествен механизъм в бебето, с което то да обръща повече внимание на родния си език и съответно да, да го научи по-лесно и по-бързо. За да може по-бързо да започне да комуникира с представителите на собствения си вид около себе си. А сега, съответно, учените разбират и недостатъците на своето изследване, което от една страна е с много малко хора, в случая да. новородени. А, но също така те планират да направят експерименти и с жени, говорещи на други езици. Сега да не ни обвиняват, че тук. Сега представящи само... не успяват да го репликират, се оказва, че във всеки един от нас живее е склонността да разбираме френски. Или поне желанието. желанието <същ> да... и че само френски Да, <същ> да... да <самъв> френски работи <същ> в този бебето Оценява, бебето оценява естетиката yeah, на френския. А, френски, така, да, край, ти сега Зиг... не мога им затвориш остатъка на французите. Да, абсолютно представяш, се ще стане много страшно. Но те ще се концентрират в следващите си експерименти, особено върху азиатски и африкански езици, а също така те смятат да видят дали има и разлика при недоносените бебета, които вероятно раждайки се по-рано имат по по-лошо развит слух когато се раждат и съответно може да не са били изложени. Гледай, зиг... <сът> <Нищо ми няма. сът> е, Аз съм недоносен. Нищо ме няма. Еми, ще видим. Аз бих добавил, че също така би било страшно интересно да се види какво се случва в главата на бебета на двуязични, в двоязични бракове. Да, нещо, което е масово вече. Със сигурност предполагам, че доминиращото в случая ще бъде езика на майката. Да. Тъй Защото, като... да, бащата е социална фигура. То е, не... да, да, да. А да. и а просто, нали, ти я чуваш през цялото време. Нямам предвид тук, че жените говорят повече, Петко. Нито ни един момент <laughs> не съм... Никой не си го помисли, <laughs> Никола. Никой не си <laughs> го помисли, докато не го каза. Ей, Боже миле. Добре. <laughs> и уви беше изречено уви. ами добре, много интересно Никола да, тук хем човек не трябва да си прави някакви генерални изводи и да подхожда внимателно едновременно с това пък нали ни подсказва и едно основно нещо, важно е в много ранна детска възраст и още докато са бебета пък и вече и докато са в така, по време, по време на бременност, дали четем дали говорим, дали пеем каквото и да правим, важното е да имаме взаимодействие, да имаме интеракция. На децата да им се обръща специално точно, внимание. Точно така, да. Особено казвам, в ранна детска възраст в последствие трябва да им се обръща все по-малко внимание, защото иначе не стават независими човешки същества и тогава пък имаме другия проблем. Да. Но докато са безпомощни малки организми с изключително пластичен мозък, да, нека да ги захранваме с възможно най-много добри добри стимули, а, нали, които не се свежат до това да им пуснете запис на приказка. Нали, друго си, когато мама или тате четат и когато се прави заедно, В смисъл тия неща имат, имат значение го не случайно. Има немалко книги, така свидетелства, и а, наука а, за всичките тези изводи. А, добре, ми хубаво. Май че това беше Никола, само за последно а, ни остава да си погледнем и фидбека от разни хора, а, който получаваме, и, и най-вече да обърнем внимание на нещо, което ти си омазал, май пак Никола. То, така е лесно, то е лесно, когато аз не правя нещо. Когато не правиш нищо, няма как да омажаш нещо. Нали? Така че, а, тър, винаги ще е в твоята градина. Какво се е случило, Нико? Ами връщаме се два епизода назад. Спомнете си този, който излезе на 1 април. А, тогава споменахме пък линия си план да направим в няколко следващите години епизод, който да направим изключително убедителен набор от супер фалшиви новини, които сами да измислиме. И просто накрая да ви кажем, че сме ви лъгали. Ама казахме, че този път не сме, е, е излъгахме ви всъщност. <laughs> Защото сме оказали, че сме ви излъгали все пак за нещо миналия път, макар и несъзнателно. А, оказа се, но разбира се, това не е останало незабелязано. Е един от а, нашите слушатели, зрители в YouTube, веднага ни отбеляза, че на едно от местата, когато съм говорил за атмосферните явления съм споменал, че по-топлия въздух не може да задържа влагата и за това е по-сух. Всъщност е обратното. Бъркал съм думата, грешка на езика и така нататък. Става дума, това е основен принцип на атмосферната динамика, че топлия влажен въздух се издига, т.е. топлия въздух задържа повече влага, издига се нагоре, Истудява се и съответно при студяването той отделя влагата си под формата на капчици, които падат и така нататък. Така че, извинявам се за тази, този лапсус, уверявам ви че не съм го имал предвид, но ето, че правим се грешки. Взема и кола на Никола и е по гърба. Да, да, абсолютно трябва да, малко самонаказание трябва да има. А, иначе има и нещо друго, а, мисля, че в същия или даже по-скоро май в още по-предходния епизод mm. споменахме за моята прилика с един холивудски режисьор Петко. Ага. И двамата не можахме да се сетиме. Кой е? Uh, оставихме тази загадка да бъде разрешена от нашите слушатели и зрители. И разбира се, имаме правилен отговор. Той идва от Идомениус 1000 или нещо такова би трябвало да се чете. Uh, отговорът, разбира се, е Джим Джармуш, като това е холивудски режисьор и музикант който е голям застъпник на свободното кино. Може да си отворите негова снимка и да видите, че и неговата коса да сте да, горе. Да, да. Маните косата всичко. горе долу Бусни неща. И, да, доста, да, има, доста има някаква прилика. Да. Аз не знам. Малко ми е трудно да да, са, да разпозная себе си друг човек, но хората mm. явно има е малко по-лесно. Сега, той има богат набор от филми. Stronger than Paradise. Stranger, там... бе. Stranger, добре. Ти, а, а, ти от неговите филми... Кой си гледал? Аз съм гледал само този Ghost Dog, The Way of the Samurai или да, Да, този, този, този със сигурност да съм гледал. С един пълен... Немен uh, не, не, не убиец, но, нисо, да, да, там той... имаше една сцена с Тиксо, дето залепи Тиксо на кръст на едно стъкло и, и застреля охранителя през, с, с пистолет с заглушител, а това го направи, е. за да не се разпространяват по Не, беше, това е, все е, пак е Форест Митък, това е всяко нещо, що излезе с него, трябва да се гледа. Аз, честно казвам, режисьора също не ми беше познат като... Аз нищо, като друго, им, друго, не съм гледал. Е, Аз съм, това. съм гледал този последния, който... А, и Хуфе? 2016 година. Ами, да, окей, okay, приличен е, да. Там най-вече заради Адам което която жена ми обожава до смърт, uh -huh. нали? И аз също много харесвам. А, та така, да, режисьорът е приличен, да, със сигурност. Супер. Смисъл, не мога да говорим за гениалност, приличен е така, както и за тебе, Никола. Тук са и другите паралели. Ще се приятел. Е, радвам се, нали, че поне не е от най не е някой от трагичен скандинавец. Не бе, невероятен си. Невероятен си. Какво сме обещавали, Никола? Ами обещахме награда тогава, нали? Как да мотивираш хората, освен с някаква малка награда и специално се обръщаме към и Идомениус. Идомениус 1000. Да, че ще си получи своята награда. Подготвили сме специално един пин за теб. Значка. С... Това ли ни се откъсна от сърцето? Е, аз ще измислим нещо. <сък> Петко, ще крана една книга от твоята библиотека на рандом и ще я подарим. Ще измислим и още нещо. Там да. някакъв коктейл ще те черпим, тъй като обаче не искаме сега да ангажираме някакви. излишно да ангажираме доставки, кой? куриери и така. така нататък. Много бихме се радвали да те видим на някои от събитията ни на радио. Да, ела, се запознаем. А да, като. Сега да го познаваме. Да, можеш е, е, е. да ни пишеш а, на. Ни беше... Какъв ни беше имейл петко? Ние сме много смотани. Как ни беше. Инфо. Инфо е А, така. Пошу значи така. на инфо е трацио.бг. може да ни напишеш, че събитието, което си харесваш и искаш да дойдеш, ние ще ти дадем безплатен достъп до това а, събитие. Така. И там ще ти връчим лично двамата с петко, всеки с по една ръка. Ще допринесе, ще ти дадем пинчето и ще те зарадваме, ще почерпиме нещо. Много благодарим. Ако случайно обаче не си в България или в София, може да ни кажеш, ще намерим начин да ти изпратим пина. Великолепно. Еми, супер, добре. А, това беше моя епизода ни за днес. Никола, огромни да, огромни бъдете, бъдете като нашите, и, и като, и, като, нашия друг слушател и зрител. Пишете ни, сигнализирайте ни за всичко, а, което ви така, притеснява. Казвайте ни за всичко, което ви харесва. Ние много обичаме. Е така, Бе? Петко, като чете как го хвалят и се гладя е така, брадата. Много е хубаво. В смисъл... Това кога... Аз едно нещо не съм видял за сега от коментарите, но е това е. Това е. А, както и да е, Никола. Добре, ще го дочакам. Ще дочакаме ще дочакам и този комплимент. А, Никола, фантастичен си, човече. И ти благодаря много за интересните новини днес. Благодаря и на вас, които останахте до края. А, отново, най-добрият начин да подкрепите това, което правим е patreon.com, наклона на черта Рацио БГ. Може да отидете на Рацио БГ, наклона на черта support, да си купите книга, да говорите за нас а, и Тениска. да... Моля, тениска. Да, да си купите тениска, да си купите най-различни неща, доведете приятел на някои от нашите събития, отново на 23 или това е утре, в момента в който слушате, предстои невероятно събитие, а, да, за актика с пустинните планети, така че това е шанс да дойдете, да се запознаете и с нашите събития, които ние а, правим на живо. Благодарности и на нашия корпоративен партньор за този епизод. Нашите приятели от Magniflex. Купете си матрак от тях или възглавница. Няма да съжалявате, ще спите далеч по-добре. Явор Пачовски ще а, монтира това аудио така, че гласовете ни да изглеждат прилично. Благодарим на Явор и разбира се Жоро Батилов, който е нашия видеорежисер, редактор и общо взето All Out Engineer за всякакви неща. А, епизода подготви, разбира се, Никола Кереков, а аз бях Петко Желязов. Това е и до следващия път. Чао!